Какво става, хора? Аз съм Тошко Сребрев! Медитайте, хора! Аз съм Тошко. Здравейте, хора, аз съм Тошко Сребрев и нещо сме едно видео на Майнкрафт. Така. В миналия епизод се направихме куче и магаре. Така. Не е баба! Ой! Долен. Храната ми... Изгубих храната. Рибскинс. Така. Fuck you, бе. Фак. Да, хора. Сега, като направя едни лампи, ще се върна, защото ще е много трудно. Първо ще го направя вечер. И аз вечер сутрин. Ето. И ще се върнем, когато направя лампите. И така, направя ги вечер. Не е чак толкова трудно. Сега ще ви покажа. Да направя вечер. Много яко стана, хора. Много. Лампите са ето тези. Хоп. Тези са дълги. Чак до там, вижте. Блясък. О, много яко стана така. И аз мисля... Да, вижте, хора. Репитерите трябва да са на 3. Ако не са на 3, не знам дали ще ви стане, но на мен не ми стана, така че тази вечер ще ги оставя да светят. Не са спалнат гадини. Че много ги мразя тези гадини. Изхабих се абсолютно всичко. Вижте, само ми остана е това, където ги правих. Аз спрях клипа, докато се найде такова. Много рано стана. Иначе, ей тук, така, от ей тук. От ей тук, така и тук щях да ги пусна и направо всички ти да светнат. Но това не стана. Да ги изключим. Вижте. Кой? Много яко стана. И покажа главата, който никъде е виждал в миналия епизод, да отиде и да гледа. Ето, главата от... Това е от Крипър, а много искам да имам и от... от драконът. И хора, ще спра клипа, ще отида в енда и ще се опитам да взема глава. Да. Защото не искам как да гледате как умирам. Да, ще спра клипа докато отида в енда и си взема драконска глава. Да. Ша-ла-ла-ла-ла-ла, отиди до енда и съм много щастлив, защото ми се падна ето това е.
Падна ми се ето това. Вече съм щастлив доста. Ко правя пък и аз бе? Много съм щастлив, даже доста, много щастлив. Ой! Де така? Много съм щастлив, даже доста. Yes. Много съм щастлив, даже доста. Воу. Воу. Но яко хора, yes. Имам крипърс. Абе, това не спирам да го бъзикам, бе. Ако си мислите, че съм читал и съм я взел, не е вярно. Аз да читвам, не съм читвал никога. Времето само го читвам. Таз, коза. Копа е тука. О, даже ми съм дали. Да ми е бил клад. Да. Вижте. Я. Много съм як. Хо-хо. Така. Да, хора, мисля да спирам с този епизод. Ако ви е харесал, може да го лайкнете, да се пуснете камъката, да ви се показват новите ми клипове, които аз качвам. И до нови срещи.